Трудно мач, наистина, защото противника играе с петима защитника отзад и по-трудно се намират празни пространства, но пак поздравление за момчета, защото намериха сили и характер да проявиха да обърне мача, защото не е лесно, нали? Както беше на мача 19-40, само поздравление за тях. Нормална турнирна битка, имахме желание да продължим. Хубаво е, че се продължи, отиваме на четвърт финал, което е престиж. Доволни са и ръководители, доволни сме и ние, и хората са доволни, това, което искаха феновете да продължим напред. Но вече купата е на заден план, тя остава за следващата година. Сега трябва да се възстановим и да мислим за мача с Ботев Пловдив от понеделник нататък. Продължат напред, защото тук на сетне предполагам, че ще продължат само отбори тази група, който се падне, но и пак насочен внимание за първенството, което също трябва да печелим точки. Хвърлихме доста сили, нормално, нали? Но ще има време да се възстановим, да продължим напред. Да търсим нещо в Пловдив. Остават три кръга до края, трябва да се представим достойно, каквото може да вземе като точки. Тогава вече ще дойде паузата, ще се види какви решения ще се вземат. Не, аз казвам назад, защото това вече като следващата година ще се проведе следващия кръг. От тая гледна точка, иначе ние си имаме традиции, да, в миналото. Въпросът е кой ще е противника, в какво стоянеш, защото това ще минат поне 3-4 месеца, докато дойде време да играем за следващия кръг. Затова казвам, че става на заден план тя вече. Хубаво, спечелихме като емоции, като желание и вместо да търсим противник за контрола, това беше една възможност за пак да се изиграе, да се поддържа ритъм и хубаво, че победихме. Но наистина Враца са труден противник, има добри футболисти. Още на предния мач с Славия опитаха да играят с трима централни бранители. Като гледахме мача, имаха едно статично положение Славия, оттам отбелязаха гол, много малко възможности, както беше и днес. Но пак поздравления за тия момчета, които се вложиха максимално, за да зарадват и хората, за да зарадват и самите нас и те, да могат да продължим напред. Макси е нашия герой, нали? Както всички, разбира се, не мога да ги деля, но всеки даде своя принос, но Макс наистина е последната преграда пред нас. Даже до мен дуспата беше доста спорна, но пак няма какво да обсъждаме. Както и на матча 19-48, вижда, че не обръща много внимание това. Съдията така е решил, днес няма ВАР да се прецени, да се види, едно подхлъзване на сами. За мен по определено нямаше дуспа, но така е взел решение. Локомотив София отново играе с петица и това беше един тест за нас, да видим как ще търсим решение в така една защитна формация от 5 защитника. Това е, максимално се стремим да вземем точки от тия 3 мача. Колкото повече, толкова по-добре, но не искам да бързам, има 3 седмици до края. Важно се възстановим и да гледаме позитивно напред, да видим какво мога да вземем като точков актив.